Астрохороскоп за 11 ноември. Днес Луната ще бъде в знакът Лъв, което подпомага нашата лична изява, може да ни помогне с повече оптимизъм, ентусиазъм, вяра в себе си, но понякога може да ни направи твърде фокусирани върху собствените си желания и да води до липса на желание за каквито и да е компромиси или обмисляния на нашите решения. Така че имайте предвид и двете страни на тази монета. Но другото, което ще ни съпътства, е един близък съвпад между ретроградния Меркурий и Марс, намиращи се в знака Стрелец. И тази комбинация от една страна може да ни помогне да изразим нещо, което мислим, особено ако сме го сдържали, особено ако известно време сме се опитвали да потиснем някакви идеи или някакви желания в себе си. Но понякога това може да доведе и до конфронтация. Тоест тук трябва да намерим баланса. От една страна, да, можем да проявим себе си, тъй като и Луната ще направи хармоничен аспект с Меркурий и Марс. И носи една такава много динамична, много авантюристична енергия, даже бих казала. Но може да ни е трудно да чуем от срещната страна. Особено имайки преди, че и Меркурий е ретрограден, може да сме прекалено фокусирани на някаква идея, някаква цел, нещо, което преследваме и да не отчитаме средата, да не отчитаме факторите около нас или другите хора или някакви неща, които се променят. И решението всъщност е от една страна да предприемем някакъв вид инициатива, да сме оптимистични, ентусиазирани, но по възможност да се опитаме да бъдем и адаптивни и по-отворени към средата. Т.е. да забелязваме каква е реакцията, до какво водят нашите идеи или нашата проява и съответно да коригираме нещата, т.е. да сме отново проактивни. Тогава всъщност денят ще бъде и резултативен, и удовлетворяващ, и ще бъде също и доста разнообразен.